В днешното видео ще ходя до Мол Марково тепе. Сега ще покажа сестра ми, защото днеска тя е рожденичка и става на 1 годинка. Ето малката ми сестричка. На колко годинки ставаш? На 1 годинка ставаш. Да, Мони! Я да видим колко годинки става. И тя не знае. Сега да покажа аутфита ми. Като целият ми фит е нов от вчера. Така, първо е това топче, което е от H&M и ми е от вчера. Панталонки, дето също са ми нови от вчера. И обувките, дето са, те ще ги покажа, дето са на Nike. И пак са ми от вчера. Като цяло вчера си направих хубав пазар. Като днеска не съм се гримирала. Имам само прическа, която става по-малко от 1 минута, затова и много сладко изглежда. Значи днес по принцип сестра ми има рождение, но обаче го празнуваме събота. Всъщност не знам в кой ден ви гледате това видео, но днеска е сряда. Мисля, не знам в кой ден съм го обработила и качила. Сега вървя, като аз съм до мола с майка ми, за да купим подарък на сестра ми. И аз отидох до молата, за да си взема от този сладолед, дето е на вид. И ще ви снимам горе-долу снимка и ще сложа някъде на екрана. Ето този сладолед. Вече съм в Лайкито, в смисъл стигнахме до мола. И обаче си харесах един тъмносин топ, обаче ми беше голям, затова си харесах сега и този с ръчице и ще покажа как ми стои. Ще го сложа на екрана някъде ето тук. Сега ще ям, като сладоледа е затворен, затова ще си купих това бъбълци с горски плод. И бъбълчетата, самите бъбълчета са също горски плод. И да. Много е хубаво. И ще ям сега такос. Да видите. Картоф. Сега имам 2 такоса, които са малки, които са доста малки. Ой, колкото обичам да мам на... Пак това крачема. Искам да я снимам как се смее. Яко да е това краче, пак да го цункам. Това е свински таки. Не таки с такос. Но пък е хубав. Мони! Ето как изглежда. На колко си години? Хубав е. Толкова си голяма. На 1. Него има маруля. Ай, колко е хубава. Да видях, че съм се омазала. Него има маруля, месо и някакви сосове. Опа, намкаш. Има и картофи. Вкусно ли? Ага. На 1 ли сте, мама? Когато се снимам как ям, имам чувство, че правя това. А предизвикателите е така, ножи са хартия, раз, два, три. И човека бяга до някакво място, нали сещате, от TikTok. Но всъщност аз просто снимам как ям. Просто. И бъбълчето, мамо, от бъбълчето е цялото от горски плодове. Като бъбълчета да са по къщи, а не дъвчащи. Аз съм опитвала и двете. Дъвчащите
като пия кое, който изда в чашки, все едно ям. Защото като желира. Нормално си момче, как покажа. Колежа, Чайка да видите сестра ми. Добре, айде и мама иска да се покаже за YouTube. Чакай, показвай се. Здравейте. Бейби. Чай, че тя ще ми вземе. Тя, дето е рожденичка, нали, аз вече ще казвам. И продължавам да снимам как ям. Значи, вчера бях до мол Пловдив, днес съм до мол Марков Тепе, а утре до мол Блазари съм. Картофите са хубави. Мони, искаш ли? Остави да няколко. Мони? Ай, съдрана. Как си я, виж? Те ще изполи всичко на кое да казвам. И аз днес се не съм на училище, защото няма смисъл да ходам. То остава 2 дни някъде. Аз не виждам смисъл да ходам. Мене наистина имам чувство, че правя камък, но ще ще да ли към някакъв. Нарича много. Това мол, actually ми хареса много. Е хубав. Хареса ми самия мол. Той май е най-безизвестен в Пловдив, но ми харесва. И тъй като е малко... Тъй като е малко шумно, не знам дали ме чувате. Да се надявам. Ако не ме чувате, ще я напиша отдолу с какво казвам. Ало? Да съм маска в някакъв съответен. Ало? Какво правиш, мами? Как съм да сходя? Добре, момче, сега ще се дойде. Нещо иска ли, момче? О, харабе. Имаме още един. Ще ги взяш ли? Не гледа тревога. Ай, мама. Виж колко са малки. Много си бавна. Хайде вкъщи. Не. Оставяме малко. Касо ще стане. На татките. Какво? Добре, айде. На тати нали хот-дог? Това е малко лично. Ами такото да не биде много голям.
принцип не качвах толкова често, защото имах матури. Мол Марковите апети къде са? Но ги изкарах с 2 шестици. И затова ще почна да качвам повече. И ще има и някакви влогче от басейн. На магистралата си. Ясно. Ами добре, ние сме готови. Така не повече го капва. Ами се прибираме. Ма ние как так с количката бе, човек? Това е ясно. Какво стана? Айде, ма не колко снема да се лъпка, айде. Нямам да стоям. Ето много малко ми остана. Като цяло се наядох и съм си вкъщи. И искам да кажа, че че това е краят на клипа. Абонирайте се за канала и лайквайте и лайкнете видеото, за да гледате още такива видеа.